Скоро правили сте ремонт и ако да, кое ви е било най-затрудняващо нещо? Кое ви е отнело най-много време в избора и в изработката? Всичко. Аз просто правиме проекти, правя интериори, така че трябва да ви кажа, че има затруднения в много неща. Ползвали сме и ваши продукти на Floor Decor. Имате добри облицовки за стени. Но всяко нещо си иска майсторлък и мисъл и трябва да има един проект, преди да започнеш да правиш каквото и да било, който да е направен от архитект. Добре. Дами, заповядайте, това винце от нас. И вие сте 3, 2 само се снимате, но да се почерпите и да ви е хубава вечерта. Благодарим много. Сега ще го охладим първо.